Здравейте, казвам се Стефка и съм новото попълнение на Ансамбъл България и най-несериозната. Първата ми среща с тези прекрасни хора беше на моят юбилей, където те танцуваха и показаха на моите гости, че България може да бъде навсякъде по света. От тогава лудата шопкиня, тя си знае коя е и няма да я посочвам с пръст, не спираше да ме приканва да идвам да танцувам. Идвах, отказвах се, пак се връщах, така няколко години и накрая тя успя да ме вкара в залата. А в залата ме задържаха тези прекрасни хора, техните усмивки, техния хумор, техните шеги. И още нещо много интересно ме задържа там, това е хорото на Ванката. Така го запомних и до ден днешен не му знам името. Не на Ванката, а на хорото. Благодаря ви, приятели, благодаря, госпожо, прегръщам ви всички.